Европейските пазари днес растат. Да научим повече от Джо Истън в Bloomberg в Лондон, в студиото в Лондон. Здравей, Джо. Какво ново? Yes, good afternoon, Delian. So, здравей, Делян. Европейските акции се повишиха най-много от месец тази сутрин. Инвеститорите заложиха, че економическото възстановяване по света ще се ускори. Очаква то да се задържи, въпреки подготовка на централните банкери да намалят подкрепата. И Stoxx Europe 600 се повиши с 0,9% до 30% под исторически връх. Ритейл, туристически, развлекателни акции са сред най добре представящите се. Технологичният сектор последва ръста на китайските акции. Минните се представят под възможностите си след спада на желязната руда. След като стигнаха до рекорди ръстове преди няколко седмици, европейските акции се опитват да намерят посока, след като икономическите данни показаха по-забавено възстановяване от очакванията. И след като монетарните власти от двете страни на Атлантическия океан показаха намерения за намаляване на стимулите, все пак инвеститорите са имали предвид тези рискове, защото акциите наваксват преднината от по-добри от очакваното сезон на отчетите за второто тримесечие. Данните във вторник показаха, че неизпълнените поръчки на европейските заводи са се увеличили до безпрецедентни нива. При отделните акции Pernod Ricard поскъпна след обявен ръст на продажбите над прогнозата. А веригата супермаркети Carrefour се понижи, след като милиардера Бернар Арно продаде дяловете си. W.H. Smith поевтиня, след като прогнозира увеличение на печалбата за годината под очакванията на пазара. Долара записа ръст, а доходността по 10-годишните американски държавни облигации се повиши с няколко базисни пункта. Следете петрола заради срещата на ОПЕК, на която може да има увеличение на производството. Това трябва да знаете. Желая ви приятен край на седмицата. Thank you so much, Joe.